Здравейте, пичове, здравейте, добре дошли в новото видео. Днес отново сме на лътница и се опитвам да фанем шарани. Тук сме също на приятелки. Пепо БГ. Ще го тагнем канала. И се опред. Доста хубаво начало на клипа. Горе-долу един час сме тук, нали? Ивчо даже му дръпнаха и въдите на въдите. Много въдите на риба. И шаран. Хубав. Но... за сега само той ваги. Ние сме къпа още. Но сега ще видим. Дали ще успеем да фанем нещо. Миналия път, който ходихме, беше доста по-успешно. Риболът беше доста по-успешен. Сега нещо нека бе. Само май ме напети жегата, ама ще видим. Оп. Мисля, че потъпва леко. Има ли риба? А? Но сега нещо няма удари. Жалост. Ние ловим на царевица. Тук. Ето ги имаме кеп. Какво? Май. Пак! Не можех. Абе, пали бе да еба. Пак му дръпна вейцата. Оп! Не можах. Ей. Фана ли, а? Сега я окъде ме. Бързо. Дай. Ти ли е фана? Он е фана. И двамата май. Хайде, я се фана. Я стой попов. Не, влизай бе. Не бе, он ще дръпне към тебе, бе, спокойно. Не, спокойно. Има голема риба. Чеки. Да, снимай. Давай. Ти, стой. Айде. Да, снимам. Рибата ми ще малко най-дя по-добре. Ако можеш ме докари тук като кеп. Ще бъде добре в топлото олио. Добре. Не бе, не е лошо. Айде готово. Хубаво, дебело. Шаранче. Това го пускам, да? Пускай, какво ти искаш при? Да ги съберам. Сега ще пускам тия първо. Давай го. Какво? Поправя ли се? Тук отпред ти е готово. Тук ли се отплело? А, не, тук е добре. Да, бе.
Е, тук е добре. Само сега като навиваш ще да фанеш, така те да мога да ти е право влакното. Че да мога да се изпъне. И тук е по същия начин. Да го навия? Навивай, я да го държим. Стига толкова. И аз сега да видим. Няма добре. Аз на тези режим да ще да ги забравих, много постави да вали. Сега ще идиот. Ева си извади фидеро. Ева си извади фидеро. Мамо, абе, какво ви с това, мамо, 300 кила, бе? Снима го. О, да. Това ще е името на това ще е името на клипа. Дръпта му въйцата в язовира. Заглавието ще е дръпта му въйцата в язовира. Готово. Посетства ми обаче. Да. А мог фейла. Ще падаш в язовира. Фърли я така, през мене фърли. Да те българза. Чакай. Гледай са колко имам. Не, това ми е максо. Ей, това се оплете. Ма, мене бат са право ми е топи телата. Само така те. Цак ще сетсеш отведнъж и леко почваш да въртиш. И няма да фаниш директно с макарата, ще направиш така те. Един път, цак и не виждаш. А та капа, какво са дири там? Не че капата. И фишинг капата. Я дръжа. Аз това си я дръжа. Вода идем. Нас откачили. Скъсали? Да, ма не се вижда, май. Не се видя. Мамо, я ми свали малко тапувка, може ли? Само самата нея фани е бутина долу. Не става ли? Добре, май. Еси. Стига толкова. Абе, що така се оплета това, бе? Ще сега да я припая, те сега да я сетца. Главата може да скача. Пробвам да сега да ме разбира. Гледам. Те е там, те. И направо си оставям те тук, те и мине зор. Те са те. Момент. Оп. Хори си неса малко клад тяма. Къде ти е куката? Аха.
gledam da vidite. Давай ти си. Да. Добре. Оставя, бе. Оп! Сецна е много. Не, там нема ти удари. Те тук те. Покрай нас е. Носи ми на вечер. О, да. Не, колко време ще чуеш? Не знам. Още 10 часа някъде горе-долу. И деба, каубо я потопи. Айде, дайте на палатка. Даже какво без палатка, я няма легам. Цяла нощ, баци. Ако не фанем, че тогава вече... Нащо такова, не? О, да. И? Ей, како еден? Јо еден така беше, баце. Фръгаш, будеш до 3 и ајде. А си ги... Кога ја ги наборах свидер от край. Е, там пи Пепо. Какво? Ти много бъфра. Давай, давай. Я вижда ли има някой Дискорд, бе? Колко ти са? Оня са ги храни... Ела, бе. Абе. Божда ги хранили са, бе? Ивчо. Божда са ги хранили? Хранили ги. Демек няма да ударят повече. Ама какво им фръга, бе? Какво им фръга? На кисната... Едно бие ли повече на кисната? Ама я само 2 пъти съм ходила на кисната. Кога си фанала Муро, он е първи? Не. Ами? Аха. Ти къде си фърлил? Ти си фърлил. Ай, добре. Айде и навътре на... Да, бада ли? Но нема такова. Че иди да взема кепа. Нема да реши какво правя. Пепо, виж ни пувката, брат. Добре. Докарай ми тук те. Скъса?
Касета? Цари да беше 4 Може ли да? Да. Да. Моля, браво да ми повръщам. Това си беше ранча. Като чух каза пали авансо. Еми, тъпси. Пепа, къде си фърлил? Бати, това слънце нищо не е. Аха, видех. Видехте. Не бе, седи става. Спокойно. А ти с видео навътре ли връгаш? Нема, но ще чекаш да ти потопи цялата шоу, но... Да. Просто да... Как ще да, буквално? Бъква ли? Така пепте няма диковно. Да. Трябва да ти се вижда много малко от... С едно трябва да се вижда малко от върха. Ти да мога да забие. Направо ми се запалиха рамената. Какво бе? Какво? А? Дяд, оп! Много избърза. Да, ти много избърза тука. Още една секунда трябва да чекаш. И направо я вадиш. Фрали малко царевица там. Ти се базикаш. Добре. Че си дигна малко дълбочината, но... Това значи, че май няма ще мога да влезе кепо. Това значи, че май може да не влезе кепо. О. Да, малко гаден. Да. Ce e presforando dокъде не си фръгнал до фръгнал там къде си ти. Барай ми идва до нещо, ако удари. Дано.
Мо, така беше и миналия път. Сума време седем, така те нямаше нищо. Час и нещо поне. И отведнъж баца. Така почаках да снимам, веднага почаках да кълбе. Толкова хубаво фърлихте, не кай на никой. Това нямаше влево кеп. Или ще скъса кепо, или ще влево кеп. Или ще скъса да влезме кепо и да го скъса, или нямаше въобще да влезе. Откъде аз знам? Като гледаш знам ли? Не знам. Буквално кога кажа могат да ни вземат? Не знам, баци, ще знах хубаво 6 часа или опет. Опет. Ама ти ли ми звъне сутринта, че не помня? Я по принцип си бях на... Бях си... Опустих я. Бях си навил аларма за 10:30, ти ми звъна 10:22 нека. А ти другия път, като знаеш, че майка ти на работа, приготви си ги тия варици. Викам, приготви си ги тия варици, като ходим така за риба. Оставяй ги, не ги оставяй тия варици около просто. Има някой с мотор. Какво е това? Какво ти казах, че е мотор? Ей, баце, не пипа! Не пипа! Ей, барам на тебе те бие. А я спе по какво кам? Не знам. Давай го. Мамо, това голямо. Дай го бързо. Ще го изкарам. Потопи кепа, потопи го. Под земята го, под това. Водата го потопи. Да. Не. Толкова голямо. Това така се бори.
Не мога, ей. Майко, браво. Дай 5. Ти за какво ми е толкова? Че ми е кепна. Та голема, не може. Ти си закачата тама. Аз се закачи за перката, бе. Е дружи. Та, царевица, какво дири тука, бе? Мамо. Ще ми трябва кохер, брат. Та има кило. Има. Има една голема, бе. Беге, виж. Аз съм качал за... Чекай, се не се цъй. Оу. Ти ти може каза, че у нас е такова и извали. Да. Буквално. Буквали, да. Чекай, то си голем, чекай. Знаеш колко е дебел? Ма ще умре така, не мога такова. Ти ще го вземеш? Не, ще го дам на униор. Ще они казаха, че ако сакаш, ти го вземи. Добре, дам ти го. Само да мога. Ивчо! Ела, брат, че стана лошо. Ивчо, мани ги от главата, че за тези път няма. Немай да се опитам да я спастава. И то му удари. Кеп, не мога ти дам. Чеки, че ми опаши, бе. И това ли скъса, бе? Бахо, мамата. Айде, я ми си скъса куката, брат. Ивчо, ще връзваш кука. Имам. Къде е живарника? Нямаше го там на Пепо го сака. Да. Добре. Он се не мога да се съживи половин час, то шарно. Това... Не ми кажи... Това умре, бе. Не го ли виж? Не съм. Не, бе, не съм, бе. Съживи се, бе. Да. Почва да шава. Това толкова малко, че едва го усеща напред. Я дай кепа. Или чекай. Чеки. Не, бе, дай, че... Таранка ли е това, бе? Жив е, да. Ама къде да го сложа това да влезе? Пепо, още не би трябвало да си става малко. Стой. Нека там го заебах, стой. Тук няма тя да заби. Ще се оплетел на къвайца, знаеш. Те така. Оп. Бах тази жаба, бат. Къде е кохер? Аха. Ето и той се разписа на шарниче. Хубаво е. Така съм се разписал, я преди 2 часа се разписал. Да. Това го глътнал. Направо. Трябва да ми вържеш кука. Цено тя има такова. Вързана е, само трябва да ми я прикрепиш. Какво? Оплета ли се? Що, бе? Чеки. Идем.
Остана. Това не е проблем, бе. Да, е така си по принцип. Все едно, ако сакаш си го разплети, да. Хубаво ще е да... Детката дай върти. Сега съм ти опанал. Дай. По принцип не е много, дали така са, но е така си по принцип някой път. Като е мързил го оправям. Ама... Ти като фърляш 4-5 пъти, но като се разплете, това е готово. Ти пък какво ме плашиш, викам край, викам това тук те скина нещо си ги. Викам не може да го оправиш. Заповядай, кука. А ти кука имаш? Нямам. А тя куката ще ме е останала вътре от това окепо. Ама сега като гледам трябва да си отпуща малко аванса. Че не ми е да че беше готов. Да крана. Рамбаци беше много млад. То му е ли? А, то къде ти скъса ли? Я го видях баци. Тя риба беше огромна. О, да. Това беше. Щехме да питаме хората за кепа. Няма такива, защото не варят с кеп. Той като е всяка вечета ми каза. Ми каза, че има кеп. Може. То и аз преди да нося кепа, от тия по-малко си вадя и без кеп. И аз само те го отрежа това. По самия възел леко да го цепна. Не. Къде стърчи? Не дей. Що? То, ако удари нещо много голямо, директно това ще го извади и ще си... Ебе. Що казваш? Като го извадих точно на монтарите, то ще си ми седеше. Кой е това, бе? Не съм по града, далеч съм, не мога да говоря, айде. Още звъна. Кой е това, бе? То Боян от Духова. Какво не звъна? Какво стана, бе? Та седица малко се попрепеква. Живи, излег. Къде се качава, братце? Митко ли е това, бе? Не, остави. Един път отиваме аз, Лианката и Даля и Ивчо за риба на Панчевския звир, но тогава валеше яко. И даже да сме и фралили. Не бяхме и фралили. И това те, и бащата на Даля ни закара и ние си имаме там на басейна, на суши, на чевали. И баща и по едно време извъни и вика, какво страва да ви нося ли втора кофа? Даже да сме и фралили. Да, това ти казвам, че даже не сме отидели до там. Къде ти е пупката? Аха. Баш в последния момент я видях. Баш в последния момент я видях. Добре, че те не закачих. Че аз загледах на пе пупката, че ми каза да гледам.
Защото сега добре, че съм е бил качал. Шо я бре, абе, нещо така те сецнах я веднага, нали така те сецнах и бре по едно време викам това какво е, бе, баце, няма тегление, шо я врата и едно едва го вадя, мъжо, че ще ми се скръши въдицата, викам баце, какво закачих, викам, чо миналия път, какво бех закачил, бе? Звънче бех закачил, тия старите, с пружинята още. Да, бе го закачил. Не, те тук некъде трябва да е. Не съм го взимал. И баце, тръгвам да такова, нали, и вада едно да го еба два го отмества. Викам, бах, то постяг, викам, какво стана? Ама това къде се ме качал за крилото, но за толкова се, толкова трудно се драпа. Все едно се е въдил. И в чудо това, ако ти го кажа, няма повярваш. Това, ако ти го кажа, няма ми го повярваш. Че пувката почна да оди къде Пепо. Не, щом не топи. Спокойно, но и при мен е наклонна. Ема виж, че човек ги разцепва. Това ще ти струва точно 8 лева. 1 кило на 100% съм сигурен. Това шаран. Това шаран е 100% 1 кило. Он е дебел и е голем. А? Вътре от дъските? Шо това? Шо те тук тема направо се подига целия живарник и она ще умра тази риба. Чакай. Колко му даваш? Не и то голем бе. Колко му даваш, кажи? Кило и 200, 300, 400. 800 грама. 800. Това няма как да Е, баго. Мислех си, че поне 2 кила то шаран и скарах 800 грама. Защото самата риба тя че изглежда Виж. голема, ама да. Колек е шаран. Оп. Топи ми я. Бе, чеки, че си музик, че ми откачи ми удари, бе. Ама аз музик, че се откачихме. И направо тръгна да засичам. Викаме Балго, викам какво стана. Абе, ако щеш, бе. Всеки път он с тебе за риба и всичко се прави по-добре. Нищо по-добре за мен, така повече ще фащам. Ма направо. Че го тема малко игрица. Ти вода имаш ли, бе? Вода имаш ли? Майко мил. Мамота, моята вода стана на пикня, бат. Никой, аз не съм ти казал нищо. 40 минути, бата, снимам. 40 минути снимам. Не, само едно шранче. Значи от 3 часа. Сигурно. Добре, хора, ще се върнем, ако има удари. И така, пичове, надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, абонирайте се и лайкнете. Ще има втора част на видеото, защото е прекалено дълго. Това беше първа част. И чакайте втора част. Скоро време ще бъде и тя качена. Айде!